Здравейте! Последната лекция от петия модул за сидератите. Избор на междинните култури за зеленчукова градина и как се правят смеси. Започвам с избор на сидерат. Разбира се, изборът е много важен, но в крайна сметка, ако сме направили определен избор и не можем да намерим семена, по-важно е да сложим нещо, без да не изтървем периода, а не да се концентрираме и фиксираме върху търсенето на точно определени семена. Тоест по-добре е да има нещо, отколкото да няма нищо. Как правим избора? Важни са биологичните особености, разбира се, на всяка една сидератна култура. Добре е да знаем дали тя е 1, 2 или много годишна. Дали е топлолюбива или студоустойчива, за да знаем кога да я вкараме. Дали да е пролетно, дали да е есенно. Дали искаме тя да прекара зимата там и да действа като снегозадържане, или дали искаме просто да отмре пред зимно. Тоест, добре е това нещо предварително да го знаем. Следващо нещо. Добре е да се знае дали нашия сидерат расте по повърхността и ще покрива почвата. Добре. Или расте нагоре. Тук типичен пример могат да бъдат червената и бялата детелина. Червената детелина е вид, който расте нагоре и трябва по-често да се коси. Докато бялата детелина е пълзящо растение, което много бързо, плътно покрива зоните. По-рядко се коси, но също вкарва и порядъчни количества азот в почвата. Плюс, разбира се, добре е да знаем какво е после действието на сидератите, съответния сидерат за почвата. И каква функция търсим. Както и добре да знаем, да сме си планирали вече, какво ще слагаме след това на мястото, където е сложен сидерат. Тоест, какво се оказва? И за сидерацията е нужно сериозно предварително планиране.